Търсите ли естествен начин да възстановите своя хормонален баланс и да запазите енергията си през целия ден? Искате ли цялостна грижа, която поддържа вашето здраве и перфектен външен вид във всяка възраст? Представяме ви Multi Women's Day от Grevia, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Тази иновативна формула осигурява пълна подкрепа за женската репродуктивна система и имунитета. Multi Women's Day регулира хормоналния баланс, подобрява психоемоционалното състояние при стрес и заздравява костната и мускулната система. Продуктът снабдява тялото с ценни вещества за сияйна кожа, здрава коса и ногти, като същевременно укрепва сърцето и нервната система. Подарете си здравето и сиянието, които заслужавате. Поръчайте Multi Women's Day от Grevia BG още днес и направете първата стъпка към вашия перфектен баланс и жизненост.